Процедурите за кандидатстване по Националния план за възстановяване и устойчивост ще бъдат опростени. От Аграрното министерство очакват голям интерес към процедурите в него, които касаят земеделците. Това съобщи заместник министърът на земеделието и храните Таня Георгиева. Ето още детайли. Има правни неща, които трябва да се съобразят, но имаме опция да намалим още тази тежест. И в началото на следващата седмица ще публикуваме за второ обществено обсъждане четирите процедури, да се запознаят всички с актуализацията на тези процедури, тъй като сме изчистили в максимална степен всички неясноти и празнини, които съществуваха по тези процедури. Това е нов инструмент, той не се прилага по принципа на ЕЗФРСР, съвсем друго е право на европейско ниво се прилага, така че заинтересованите ще се запознаят и междувременно до дни трябва да си финализираме оперативното споразумение с Министерство на финансите и съответно делегирането с договор към фонд Земеделие по прилагането на плана за възстановяване и устойчивост. Фонд Земеделие, имахме среща миналата седмица с изпълнителния директор и с неговите заместници. Те са изцяло подготвени да поемат един такъв прием, тъй като очакванията са ни за един много голям прием по плана за възстановяване и устойчивост.